Здравейте от София, България. Днес ще направим една малка демонстрация с новата ми въздушна пушка Gamo Socom 1000 IGT. Съчмите, които ще използвам, са Gamo Rocket. Ето ги и мишенките. Това е стандартна тухла четворка. Буркан стъкло с дебелина 5 мм и 4 броя списания, които са общо 160 листа. Ламиниран паркет 8 мм и от хови чашки една омарена кутийка. Така, ето виждаме поражението. Скоростта на устата на хронографа ми показва 210 метра в секунда. Тухлата е пробита, бурканчето и от двете страни. Списанието доста сериозно при него. И парчето с ламината също никакъв проблем, 8 мм. Остана и кутийката, вижте каква добра дупка.